Здравейте, приятели! Целта ми е да направя една тренировка на Сепарева баня, тъй като рядко имам възможност да ходя до там. Хем ще се повоза, хем да потренирам. Това ми е идеята. Приятното с полезното. Около 10 градуса е в момента. 10 и нещо. Абе, тази пролет, какво става? Нещо не сте да се стопли времето. На отиване мисля да мина през магистралата, тъй като в момента в София оттам идвам, е страшно задръстване навсякъде. Не знам какво стана. Миналата седмица учениците почиваха и явно се усети облегчение. Хората може би покрай тях си взели отпуска. Световът може би ще има една изненада. Ще пия кафе с един мотовлогър евентуално. Идеята ми днеска на Сепарева е да потренирам малко аварийни спирания с по-голяма скорост. Супер гледка. Значи, приятели, искам да ви кажа да внимавате много. Не знам, от пролетното време по принцип си хлъзга, обаче последните 2-3 пъти днеска, включително като минавам през по магистралата, през маркировката, изключително много ми хлъзга. Задната гума прави джуц и преплъзва. Много неприятно. Така че имайте го в предвид, пазете се и внимавайте с тия маркировки. Ето ме вече на пистата на Сепарева. Сетъпа го направих набързо. Crazy 13. Кръгче на White Belt мотожицо. Ще направя накрая аварийни спирания. След като повърта малко. Това нещо се прави за време, само че забравих за колко време. Мисля, че беше около от 40 секунди до минута за нобранец. Доста челенджинг, когато го правиш по-бързо. Определено си изисква своите усилия. После ще си ви гледам времената. Ще си пускам таймерче. Ай, наруцам се. От всякъде съм си white belt тук според мен. Доста яко. 3, 4. Яко, яко. С повече движение на тялото и умело боравене и натискане на мотора. Получава добре. Все пак МТ-то не е най-спокойният мотор за целта, но това не е оправдание. Но пък е доста маневрен всъщност.
Но това упражнение е супер добро, приятели, за усвояване на общото на работата с мотора като цяло. Айде, влизам. Тук е много важно също как се влиза, за да остане пространство за маневрата. Малко охлаждане. Продължавам с следващото упражнение. Опити за knee down. Ще ги правя много внимателно, тъй като хич нямам опит с това нещо. Ще пробвам да върта кръгчета тук. Като работя над погледа, позицията на кръка и още какво ли не. Просто трябва да правя кръгчета, след което да се видя общо взето как стоя, тъй като се чувствам доста неуверен и е ясно, че съм далече от истината. Изнасяме дупето назад, половината навън, body, head, bike. Като байка го накланя внимателно. Все пак трябва да има някаква скорост тук. В момента съм с 22, доста малка скорост. Лошото е, че задните ми степенки ми опират и ми пречат да си движа стъпалото където искам. Със сигурност съм адски високо. В момента се чувствам адски високо. И също така не съм сигурен дали още съм пуснал кръка като хората. Сетъпа на обувките ще ми е доста труден. Просто са ми много големи краците. Нямам място. Вижте колко са близо степенките само. Ето за това говоря. Когато си сложа крака, вижте какво се получава. Опира. И ако се опитам да го завърта, постоянно опира и ми пречи да го сложа както бих искал. Няма проблем, те са на 2 болта, има как да се махнат. Далече от истината. Като за първи опит доста тегло ми се струват. Това, което правя, е да дам дупето назад, след това да изнеса половината буска на едната страна, другия ми крак се залепя за резервара и този крак го качвам горе и го завъртам така, че пръстите да са ми далече от земята, на възглавничките да съм стъпил на степенката и го завъртам.
След това тази ръка отпускам надолу, другата е почти изпъната. Лягам, ако това е рамката между огледалата, аз гледам да съм примерно на ляв завой, да съм ляво на нея. В момента мотора нямам централна стати, няма как да ви покажа, но нещо такова. А пък, ако завивам дясно, да съм съответно по същия начин опрян, изнесен от дясната страна на нея. Погледа. И правя body head bike, демек всичките неща с тялото, поглед и след това counter steering плавно, така че мотора да ляга в този завой. Следващото нещо, което искам да тренирам, е аварийното спиране при високи скорости, като ще почна с 60-80 км в час. Всичките приеми с спиране до първа скорост, с плавно стискане на спирачката и тук въжат. Само че тук ще сме най-малко на четвърта при ускорението, така че ще имам няколко предавки да изреда надолу. И да, с скорости до 60 км в час аварийното спиране се получава дори само на спирачки. Но с скорости над 100 примерно е добре да вкарате изпиране с двигателя или с скоростите. Започвате плавно да скуизате спирачката, стискате съединителя, ревмачвате, отпускате леко съединителя, може да не е целия, колкото да захапе мотора и да намалите леко с мотора, докато същевременно пак обирате с спирачката плавно, като скоростта се понижи още малко, ревмачвате отново на по-долна предавка и така, докато спрете. Аз имам нужда това да го тренирам. Даже съм с 90. 80. Окей, с 80, нека пробвам с 80. От началото на конусите. Еми, приятели, не знам колко метър са, доста. Както ви казах, идеята е да се борави постепенно. Задната спирачка играе роля в самото начало. Предната е основната, която отнася товара. Хубаво е преди да се натиска силно самата спирачка да се подготви едни 10% натиск. Просто предното окачване да се подготви. Така, пак засилих с 80. Спирам. Доста по-добре, само че забравих да ревмачвам. Доста рязко беше. Оглеждаме се и тръгваме на първа. Ето, затова трябва да се тренира. Всичко това трябва да се прави хиляди пъти, за да стане навик и да ви спаси при, не дай си Боже, такава аварийна ситуация. Затова е хубаво да се правят и тия свървове, които са пък за заобикаляне на препятствията. Втора. Трета. Четвърта. 88. Добре, тук се съсредоточих повече не над разстоянието, а над ревмача. Мисля, че се получава. Тренирайте, има нужда. Дори по-опитните от вас, колкото и да са предубедени, мисля, че всеки има нужда да упражнява такива неща. Айде 100. Както виждате, дори с 100 разстоянието, което съм си поставил, изобщо самото спиране е доста бързо. Дори няма много възможност за бърз ревмач. Да видим какво ще се получи като усещане с едно спиране от доста по-голяма скорост.
Както виждате, при 150 нещата отидаха някъде си. Важно е тези неща да се тренират, за да знаете какво представлява скоростта. Иначе е лесно, нали, да се кара бързо, но ето, при такова обстоятелство и при такова спиране разбирате също колко е тегаво да се спре с тази скорост и колко внимателно трябва да се борави с спирачките и скоростите. Ето така, това е спиране само на спирачки. Също работи. Определено работи. Някой път просто няма да имате време да редите предавки. Или поне не много. Тъй като самото редене надолу на предавките или дауншифта изисква и време да захапе мотора, да убие скоростта, а вие през това време също така да спирате. Ето сега примерно от трета, 80, почвам да намалям, дауншифт, намалям, дауншифт, намалям. Е, това е идеята. В началото е хубаво да почна с такива скорости. Иначе е доста стресиращо. Имайте предвид, че и тук грипа на асфалта е доста добър. Глеждам се, тръгвам. Надрасках с тебешир гумите. Искам просто да ви покажа. То се лечи всъщност докъде съм лягал. Ето вижте. Около едно пръстче ми е останало. И въпреки това не идеална изобщо дума да не става. Но тук съм лягал и за Crazy 13. Сега съм надраснал с пресен тебешир и ще погледнем докъде ще си изтърка тебешира. Обратен. Обратен. Плавничко влизане направих, но о, стигарител, искам плавна газ. Добре, втората част. Добре. Ще пробвам на другата страна, за по-интересно. Интересно ми е с времето колко по-бърз бих могъл да стана на това упражнение. Просто трябва да с confidence или увереност да се натрупа и опит. Погледът тук е хубаво да се пусне. Айде обратните. Тук е много важна преценката, просто как докъде да се влезе, кога да се ускори лекичко, кога да се наклони мотора. Преглед. Ами да, явно до тук се изтрива, както виждате. По един пръст отстрани. А на предната гума малко повече, естествено. Е така, приятели. Събрах нещата, приключих тренировката, поизморих се леко.
Все пак първа тренировка е по-сериозна. Доволен съм. Но има много какво да се желае, което пък е добре. Все пак съм нов моторист, нали така? Паля и се насочвам към следващата дестинация. Почти съм на място на срещата с един много добър приятел и мотовлогър. Не сме се виждали отдавна. И срещата ни е на едно паркингче, закътано на Кремиковци, на което аз сега ще стъпа за пръв път. Но ако не сте гледали, може да го видите това паркингче в един от предишните влогове на моя приятел. Аз спирах и да си взимам нещо за хапване, че... Ама това беше още като слязах от железница. Ето те, да. Добре. Ево. Улучихме се. И на мен също. Супер. Давай, че е сложно. Да, видях. Ти добре се проветряваш така. Значи аз е трябвало тук да завия, аз след ченгетата продължих направо. Това Кремиковци е обширно понятие според мен. Аха. Да. Якото местенце. А тия стъкла, дето блещукат, са доста. О, да. Чакай да не сгаза някоя купчинка. Ау. Така, тук ще се резна. И така, приятели, видяхме се с стоманата. Вие вече сте го познали, Steel Rider BG. Който не се е абонирал да го направи, уникален канал има и полезен. Какво направихме с него всъщност? Искам да ви покажа. Той беше дошъл преди мен, а и преди това са още двама мои колеги влогъри. И аз се включих, и аз пометах малко. Тези всички стъклари, рапитки, болтове и така нататък ги събираме, метейки, почиствайки асфалта. Ето тези купчинки, след това купчинките ги мятаме хей там и хей там. Вижте колко стъкла има само. Всичко това е за почистване. Идеята е поне част от пространството да може да се оправи и с времето да се ползва като тренировъчен паркинг, тъй като, знаете, в София и околията тези паркинги са дефицит. Чао и до нови срещи!